The look that's in your eyes, you've held this way for quite some time, but now it's time to take a ride. Feel the flames that burn inside. See that look, it's in your eyes. You held this way for quite some time. Now it's time to take a ride. Feel the flames that burn inside. The burn inside. The burn inside. The burn inside. The burn inside. Feel the flames that burn inside. Feel the flames that burn inside. Feel the flames that burn inside. Малко тръгваме отпред-назад, но сме в разгара на третия ден на най-модното събитие София Fashion Week. Нека сега да видим как тече подготовката преди да започне тази вечер. Айде! Намираме се в зала Ефе, хотел Маринела и тази вечер е вечерта на чуждестранните марки и брандове. Нека да влезем и да изненадаме всички в бекстейдж и да видим какво се случва. Това, честно казано, е най-напрегнатото място, защото тук всички модели се редат и от тук се излиза на прекрасния подиум на София Fashion Week. И може да видите всяка вечер различни дизайнери и различни модни тенденции. Ето там виждам топ модела Мариана Маринова. Помахай, Марианче! И красивата Ралица. Та нека да продължим. Ето тук може да видите част от прекрасните рокли. Така като гледам чуждестранните дизайнери, мислят малко по-цветно и малко по-екстравагантно, защото виждаме нещо много различно, много вечерно, много стилно. Както се казва, това е един истински от кутюр. А пък, оле, тук виждам аз едни много прекрасни чанти, които са на Майами Бек. По принцип, моят любим цвят розовото, виж, веднага го хващам. С тази чанта, както аз казах в един разговор с дизайнерката, на яхта без чанта не се качвайте. Не може. Ще паднете и ще се удавите. Така че, това са неопренени, за да може да ви спасат, ако паднете случайно. И сега продължаваме и виждаме прекрасния екип на Светлана Арсова, който гримира прекрасните дами, хостеси, водещи на София Fashion Week. И Светлана винаги показва едни много красиви бюти акценти. И виждаме самата Светлана цветна, като всички колекции с едни прекрасни очила. Как се чувстваш, Светле, тази вечер? Ами хубаво е много. Радваме се, че сме тук. Екипа е в разгара си и който мине от тук го гримираме. Мине ли някой през бекстейджа и е гримиран? Значи, хора без грим няма. Благодаря ти, Светле, за всичко и нека да разгледаме останалите колекции. Но преди това нещо в джоба ми звъни. Да видим кой е. Саше! Ей, бягаш. Саши, кажи ми как се чувстваш за пореден път в компанията ми на София Fashion Week, в този бекстейдж. Както виждаш, Антоне, виж, почва веднага да се запотявам, така всеки път значи, навъжнявам се разгореща, така ли? Да. Значи действам, оле, я виж сега. Това е един човек, без който нещата не могат да се случат. Това е прекрасната Танчето, която без нея нищо не става и благодарение на нея виждате моделите професионални като хората. Искам веднага да обърнеш и да хванеш Елисавета Стоянова като едно малко розово пони. Хайде сега нататък. Искам да имам като твоята коса. Слагам си екстеншън и не мога да докарам тази дължина. Трябва да ми кажеш каква е тайната. Банка, здравей! Няма не. Чакай малко сега да те попитам. Каква е тайната, за да изкарваш тези прекрасни момичета още по-красиви? Защото ти ги снимаш за пореден път. Много работа
и малко опит. Значи, може да се наслаждавате в официалната страница на София Fashion Week, във Facebook и в Instagram на тези прекрасни момичета и на техните облекла. Оле, вижте сега красивата Златина Иванова. По принцип сме свикнали да я виждаме като водеща, но сега аз ще я докопам. Злате, как се чувстваш като водеща на София Fashion Week? По принцип, ти взимаш думата, ама сега аз съм я взел. Да, много ти отива този микрофон. Чудесно се чувствам, Тони. Мисля, че сцената е точно за мен, Ели. Какво може да очакваме от вас, водещи на София Fashion Week, от тук нататък? От тук нататък да не слизаме от сцената на София Fashion Week. Ще ми разкажеш ли какво ще видим във Face Control? В Face Control? Не, ще го запази в тайна. Този Сашето много го обичам. Навсякъде те преследвам. Искам да заснемеш колко красиви лица има. Имаме всякакви националности, всякакви лица, всякакви типажи, руси, черни, червенокоси, високи, слаби. Искам да те попитам как се чувстваш. Много добре. Чувствам се като у дома си. А как ти действа напрежението, което създавам всеки път? Първоначално много ти се така стрясках, но вече е забавно. Добре, много ти благодаря. И сега прекрасният екип на МАК. Здравейте, МАК! Алберто, гледай сега. This my love. This my love. My Angeliki. My love, how do you feel? I feel very excited. What then? Give me tendance to makeup. We try to make the girls look really beautiful with fresh skin, a lot of highlighting, as you see, and some nude lipsticks because they all love them. So the spring is really nice to be fresh and pretty and very sexy at the same time. Много thank you. Thank you. Виж, ето това е човека, който най-много обичам в нашата фирма, прекрасната Александра Томова, която всеки път, когато ми е тъжно и когато нищо не ми се прави, тя ме кара да го правя и ме мотивира да бъда винаги толкова ден. Благодаря ти, шефе, че я има. Без нея нищо нямаше да е същото. И сега виждаме много красиви деца, които ще дефилират за баба Пакет. Заповядай. Искаме да се представиш пред камерата, а сега нека да отидеме напред. Здравей! Здравей! Искам сега да отворим, да видим какво става тук. Я, охрани! Здравейте, големи момчета. Как се чувстваш като охрана на София Fashion Week? Идеално. Перфектно. Нервират ли те превъзбудените хора, които искат да видят какво се случва? Не, вече сме свикнали. Има ли ексцесии? Не. Това са хората, които всеки път седат и осигуряват нашия ред. Благодаря на BG Security. И сега да продължиме да се гмурнем отвъд бекстейджа. Аз малко развалям концепцията, ама така ми дойде отвътре. Ето сега. Един бекстейдж не може без един хореограф и един режисьор. Снимай режисьора. Чакай първо режисьора. Как се чувстваш, Сисо, за пореден път на София Fashion Week? Нервирам ли те много? Не, теб те обичаме. Не. А как се чувстваш да менажираш всичко това? Много изморен. А пък аз много те обичам. Ето го и прекрасния Сабин. Сабин Асенов. Това е хореографа на Пролет-лято 2019. Как се чувстваш като хореограф на това събитие и как се чувстваш да работиш в бекстейджа, който знаеш, че е тотален хаос, но той е творчески хаос? Чувствам се в бекстейдж в свои води. А това как се чувствам да работя, това първо отговорен и разбира се щастлив да съм в този формат и че имам възможността да работя с този прекрасен екип на София Fashion Week. Много ти благодаря. И
Я, един модел. Здравей, Иве! Ти какво правиш тук? Моята приятелка Руслана е тук и аз просто трябваше да я поздравя. Тя участва на предишния София Fashion Week. Просто нямаше как да ни кажа какво й предстои тази вечер. А може ли да влезеш бекстейдж, за да видя Руслана? Благодаря ти много. Здравей, прекрасна Руслана. Радвам се да те видя. Разкажи ми кога ще видим твоите прекрасни рокли отново. Следващия сезон ще се представя и аз. Тя прави рокли за бременните, красиви жени, така че обръщайте се към нея. Тя е вашия човек. И сега най-любимото ми място в цялата шатра. Нурус. Едни много удобни мебели, които могат да бъдат приложими в офис. Та общо взето, те са нашия генерален спонсор, на които благодариме и се чувствам много добре, защото са супер удобни, комфортни и практични. Така че възползвайте се от тях. Скоро време ще бъдат и в София. И нека да продължиме нататък. Аз виждам едни две прекрасни дами, които всяка вечер настаняват хората, отговарят за тяхния комфорт. Здравейте, прекрасни мои, и на тебе честит рожден ден! Как се чувстваш като хостеса за пореден път на София Fashion Week? Ами, като вкъщи. Харесва ми да съм тук, в тази обстановка, с тези хора. Всяка година нивото е все по-високо и щастлива съм. Чакай само секунда да изместим фокуса. До мен е господин Пламен Хутов и господин Дянков. Разбира се, заповядайте, господин Дянков, до мене. Много ми е драго и на мене. Вие сте домакин за 8-ми път и, както знаем, правиме всичко за София Fashion Week. Как се чувствате всеки път да се случва това бляскаво събитие във вашата прекрасна зала? Много добре. Всеки път виждате, че става всичко по-хубаво, повече хора, повече дизайнери. И се стараем винаги, всеки следващ път, да бъде по-изненадващ и по-привлекателен. Господин Хутов, вие като ценител на модата, какво мислите за всичко, което се случва на този подиум и за моделите, които дефилират? Страшно ми харесва, наистина съм очарован, обаче имам лека забележка към моделите, никакво внимание не ми обръщат. Вече ще знаем къде трябва да се обръща нужното внимание. Има още едни хора, без които едно събитие не може. Там за мен е най-интересно, но е най-непонятно, защото е пълно с техника. Сега да отидем при Stage Masters, без които не може. Значи аз днеска се разширих, навсякъде отидох. И сега много ми е интересно при вас. Всеки път било. Здравей! Доколкото знам, ти отговаряш за светлината в залата. Правилно ли съм? Ама и за светлина знам, защото знам, че вие сте двама братя, които светите яко. Как се чувстваш този път за това събитие, че сте замесени вие и че всичко е толкова красиво? Звук, светлина, осветление. Прекрасно се чувствам, всичко е невероятно, вие сте много готин екип. Stage Masters, най-добрият екип, но има още един човек, който аз тероризирам всекидневно. Иво, обърни се. Кажи ми сега ти как се чувстваш да работиш за този ивент, защото аз малко трябваше само в бекстейдж да взимам интервюта, ама са улахи насам. Ами, добре се чувствам. Събитието се получава хубаво. А напрежението, което изпитваш? Ами то без напрежение няма да се получи такова събитие, каквото всъщност става вече за поредна година. За поредна година. Екипът тук е страхотен. Без Андрио, без Сашо и... Хората, които избягаха от мен, нали? Хората, които избягаха всъщност. Събитието няма да е това, което всъщност става. Нали? Всички полагаме нужните си. Много ти благодаря. Да продължим още малко, защото все си мисля, че има още нещо интересно, което май съм пропуснал. Ето го господина, който тича! Бързо! Бързо, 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 бързо! Ела тука, Влади! Ела тука! Та всичко приключи. За съжаление, на мене днеска толкова ми дадоха. Мисля, че се получи готино. Мисля, че се получи различно, защото ви вкарах на най-интересните места. Много ви благодаря и ви очаквам. Идвайте на всеки Fashion Week, за да виждате най-модерното и най-хубавото. Благодаря ви, аз бях Антон Озунов. Ще паднеш!
like it when